Четвъртата среща от А-професионална футболна група Черноморец победи Пирин с 1 на 0. Останалите три двубоя са утре. Преминаваме към 11-ти кръг на Северна Б група. Дунав Овеч 1 на 2. Локомотив Ботев Враца 1 на 1. Сторгозия Доростол 2 на 2. Академик Дин 3 на 0. Ботев Нови пазар Спартак 3 на 2. Светкавица Лекс 1 на 1. Левски корабостроител 2 на 0. Черноломец и Монтана играят утре. 11 кръг на Южна бе професионална футболна група Спартак Металик 3 на 0, Несен Вариамбул 1 на 0, Хебър Розова долина 1 на 0, Беласица Вихрен 1 на 0, Рилски спорти Септември 5 на 1, Пирин Нефтохимик 1 на 0, Сливен Хасково 2 на 0 и Миньор Марица 3 на 0. Първенство на Англия 20 кръг Астон Вила Челси 1 на 0, Евертон Манчестър Юнайтед 0 на 1, Лийдс Блякбърн 3 на 3, Манчестър Сити Ливърпул 1 на 1, Норич Уест Хем 0 на 0, Олдъм Арсенал 0 на 0, Куинс Парк Ковентри 5 на 1, Шефилд Юнайтед Шефилд Уенсдей 1 на 1, Тотнъм Суиндън 1 на 1, Уимбълдън Ипсуич играят понеделника, Саутхемптън Нюкасъл утре. И първенство на Германия 13-ти кръг Борусия Мюнхен Гладбах Ватеншай 3 на 3, Нюрнберг Лайпциг 5 на 0, Кайзерслаутен Дуисбург 2 на 0, Фрайбург Байерн Леверкузен 1 на 0, Шалке Динамо 0 на 0, Карлсруе Штутгарт отложена поради лошото време, Айнтрахт Байерн 2 на 2, Кьон Борусия Дортмунд 2 на 0, Вердер и Хамбургер играят утре. Продължава финалният турнир по футбол в Доха, Катар, който трябва да определи два отбора за световното първенство в Съединените щати през следващата година. Единиторката на Ирак трудно се наложи над съперниците си от Иран с 2 на 1. Победният гол бе дело на Мехмед 10 минути преди края на двубоя. Ирак-Иран 2 на 1. Другата среща отборите на Корея и Саудитска Аравия не можаха да излъчат победител. Корейците поведаха след точен удар на Юнг Сен, но не успяха да удържат крехката си преднина. Противниците им използваха колебанието на защитата и изравниха 1 на 1. Четиринайсти кръг от първенството на Франция, Страсбург, Каен. Домакините не успяха да реализират гол през първото полувреме, независимо, че имаха превъзходство, но нападателите им се надпреварваха да грешат. През втората част зрителите станаха свидетели на 3 гола за Страсбург, които бяха реализирани от Дуспа от Лебув. 13-ят класирането Каен бе неспособен дори да отбележи почетен гол.